Добър ден, започват новините в 14 часа. Аз съм Мина Илиева. Акция тече в главната дирекция борба с организираната престъпност на Очинова. По информация от наши източници се разследва шпионаж. В момента се извършват претърсвания в дирекцията. Сигнал по случая дошъл у нас от чужди служби. В акцията участва и дирекцията вътрешна сигурност на МВР. По непотвърдена информация, вече има задържан един служител на дирекцията за борба с организираната престъпност. Предполага се, че той е предоставил служебна информация на руски гражданин. Акция тече и в Държавната агенция Национална сигурност. Според наши източници отново се разследва шпионаж. От агенцията заявиха за нова, че няма задържан служител и отказаха всякакъв коментар дали участват в спецоперацията в главната дирекция за борба с организираната престъпност. Тя е факт. Това е резултат на съвместни действия между ДАНС, ГДБОП, Софийска градска прокуратура и дирекция вътрешна сигурност. За съжаление се касае за служител на Министерство на вътрешните работи, който е наблюдаван, контролиран. Така че потвърждавам, касае се за шпионски действия, но на този етап ще се въздържа от повече коментари. Най-вероятно, след като приключат всички процесуални действия, ще се даде нарочен брифинг в столицата. Подозира се за шпионаж в полза на чужда държава и това е Русия.